Добро утро, Наде. Привет отново. Точно така, Цветан Цветанов ще бъде мой събеседник. Разбира се, че ще говорим за предизборната ситуация, ще говорим за ситуацията тук в Народното събрание след напускането на БСП, но тъй като има много въпроси към Цветан Цветанов, предпочитам в началото да започна с международни теми. Оговаряхме с него за разговор още преди пътуването му за молитвената закуска в Съединените американски щати, така че започваме с тази тема. Здравейте, господин Цветанов. Здравейте, здравейте на вашите зрители. Бяхте на молитвена закуска в САЩ, след това бяхте на молитвена закуска в Прищина. Някои се шегуваха в социалните мрежи, бе този човек не го ли храня тук, постоянно закусва някъде в чужбина, но това е шега. Мога да кажа, че това са поводи, в които могат да се съберат хора от различни възгледи, да дискутират теми, които са по ценности, които всеки един от нас изповядва. И когато започнем да си говорим на тази платформа, тогава вече можем да преодоляваме и политическите си различия. Тук искам да кажа, че това, което се случва в Съединените щати с така възприятата молитвена закуска, тя е всяка година, първата седмица, първият четвъртък на февруари, когато се събират политици, общественици от целия свят, за да могат действително да комуникират, да могат да направят съответните контакти и да могат след това да бъдат много по-силни, много по-смирени и да могат да търсят консенсуса във взимането и на техните политически решения. На тези мероприятия не се говори много за политика. На тези мероприятия се говори преди всичко за ценностите, които са обединяващи хората, които имат семейства, хората, които имат проблеми, но ги споделят заедно с всички тези, които са около тях. И мога да кажа, че това е изключително добър повод, за да може действително хора, които в друг момент може би няма да ги видите заедно, но там могат действително те да си говорят равни с равни. Така е. В рамките на този форум може да не се говори за политика, но вие можете да се срещате, да водите двустранни политически разговори. Имахте много интересна среща с Фиона Хил, която е старши директор по европейските и руски въпроси в Съвета за национална сигурност. Точно така. Само да кажа, че когато отивам на подобни събития, винаги съчетавам да направя и работни срещи с представители от различни институции. Фиона Хил е човекът, който най-добре е запозната с Русия и човекът, който, работейки в администрацията на Белия дом, подпомага дейността и взимането на решения на президента Тръмп и, разбира се, на всички важни фактори в американската политика, които под една или друга форма трябва да координират действията си за изграждането на единна позиция по важни теми в световен мащаб. Много важна среща. Фиона Хил е, може би, най-добрият специалист в Съединените американски щати за Путин. Тя го изследва от 20 години, знае почти всичко за него, може да предусети политическите му ходове. Три книги, които тя е написала, точно в тази посока. И тук, разбира се, ние в момента ще направим всичко възможно, ако е възможно да се преведе тази книга или поне една от тези три в България, за да може действително и българските граждани и всички тези, които се интересуват от международната политика, да могат все пак да прочитат един поглед на един достатъчно добър анализатор, който действително мнението тежи много. Тя ли е човекът, който казва какви са очакванията на САЩ към България, към българското правителство? Какво говорихте за, грубо да се изрази, за пакетната политическа сделка, купуването на изтребители, Турски поток, вчера премиера отново каза, че тези дни премиера отново каза, че за него е много важно България да не загуби поне това количество гориво, което е минавало през страната, защото иначе ще бъде много зле за страната. Аз не бих искал да обвързваме и да говорим само за сделки. Тук трябва да говорим за едно истинско стратегическо партньорство, което имаме с Съединените щати. И за мен е изключително важно като един съществен фактор в НАТО. Съединените щати са гарант за сигурността и стабилността във всеки един регион по света. В момента мога да кажа, че има сериозен фокус, който се препокрива и с целите и политиките на Европейския съюз, свързано с Западните Балкани на първо място. И разбира се, тревожността, която има както в Европейския съюз, така също и в Съединените щати относно Черноморския регион. Защото Черноморският регион е една допълнителна възможност за
създаването на сигурност в регион, където няма да има конфликтни зони. Но ние виждаме каква е остра политиката от страна на Русия, която нарушава международното право, анексира територията на Крим и също така знаем с инцидента, който стана с украинските кораби, което допълнително лиши от възможност да има регионални инициативи, които да могат да бъдат реализирани от страните в Черноморския регион. Точно за това... Иска ли САЩ военноморска база в България? Аз мога да кажа, че това, което и Съединените щати, и това, което се проведе и като разговори в Мюнхенската конференция, където бях един от говорителите заедно с представители от Грузия, Румъния, от НАТО, представителя на силите на САЩ в Европа, мога да кажа, че всички концентрират вниманието си и усилията си за повече НАТО в Черноморския регион, което действително ще даде гаранция да възприемем така, както е по международното право, Черноморския регион като и Черно море като територия, която всички държави имат съответната възможност да осъществяват както търговските си сделки, да ползват тази даденост, но да не се възприема, че Черноморския регион е само и единствено като господстваща страна Русия и всички останали трябва да се съобразяват с всички тези политики. Какво точно искат САЩ? Искат ли база? Искат ли летище? В Съединените щати, и аз тук повече бих го вързал с политиката на НАТО и последните срещи, които бяха направени както в Брюксел. Вие знаете, че в момента НАТО има желанието да привлече и получава тази подкрепа от държави, които не са в НАТО, като Украина, като Грузия, но всички тези държави, те са потърпевши от тази агресивна политика на Русия. И нека да си припомним само преди години, когато имаше отново навлизане на територията на Грузия. Знаете за всички тези замразени конфликти, които остават след като Русия наруши международното право. Това създава допълнителна сложност и в отношенията между Европейския съюз и Русия и между натовските държави и същевременно Русия. Бягате от въпросите ми? Защо да бягам? Аз просто казвам какви са реалностите и какви са възможностите, които ние се стремим да реализираме заедно с държавите от НАТО и разбира се с политиката, която изгражда и реализира Европейския съюз. И тук, разбира се, за всички трябва да е много ясно отношението, което беше изразено по време на Мюнхенската конференция по сигурността, където европейските държави и Съединените щати се възприемат като един много силен тим, който може действително да противодейства за заплахите, които има в държави, където демокрацията трябва да бъде на първо място, правовия ред трябва да бъде на първо място и точно в тази посока се полагат тези усилия, за да може да има точно тези нормални демократични процеси, които да дадат просперитет и възможност за развитието на дадени региони. Давам за пример и Западните Балкани. Ние сме съюзници. Разбирам, че сигурно има неща, за които все още не е дошло времето да се говори или не бива да се говори. Но ще успеете ли да се преборите за така наречения български поток и за хъб Балкан? Разбира се, че това са теми от разговори, които провежда постоянно българското правителство. Разбира се, няма форум, на който да е свързан с енергетика, ние да не представим какви са възможностите и какво е нашето желание. Защото знаете, че в момента с изграждането на Турски поток, това ни лишава от възможността около 13-14 милиарда кубически метра газ, които преминават ежегодно през територията на страната, ние се лишаваме вече от тази транзитна такса. Само да кажа за така съпоставка на нашите зрители, че около 3 милиарда е потреблението на България в използването на такъв енергиен ресурс, което означава, че тези 14 милиарда, които отиват директно вече в Турция, те не минават по тръбата, която е от Украина, преминавайки през страната ни, влизайки в Турция. И точно затова в момента и премиера казва, че искаме за тази газопреносна мрежа, която е изградена на територията на страната, тя да бъде с запълнен капацитет. И точно затова идеята е да има продължение на Турски поток, за да може да има свързана с така наречения газов хъб, което да даде възможност за
привличането на повече доставчици, да може да се прави така наречената диверсификация, но разбира се, тогава ще имаме възможност вече свободно и държавите, които могат да бъдат като потребители, съседи наши или в малко по-далечен план можем да стигнем и до някои други държави от Европейския съюз, където действително те да получат количества, които са необходими за тяхната икономика, но всичко това е в съответствие с европейското право, всичко това е с третият енергиен стълб и тук, разбира се, ние няма да направим по никакъв начин пренебрегване на тези изисквания, но разбира се, всичко това се прави в разговори както с Европейската комисия, така също и с нашите партньори от Съединените щати, защото знаете, че ние също така се стремим да осигурим допълнителна диверсификация с изграждането на интерконекторната връзка между България и Гърция, Александрополис, и аз смятам, че това е бъдещето и това ни прави много по-силни, когато имаме възможност и за алтернативни източници, които да могат да бъдат използвани както за българската икономика, но така също и за всички държави, които се нуждаят от подобен енергиен ресурс. Това е така, но това наистина е допълнително. Край на разговора ви с Фиона Фил завърши с едно пожелание до края на годината премиер Бойко Борисов да посети Съединените американски щати, за да продължи разговорът. А след Мюнхенската конференция излезе новината, че вицепрезидента на САЩ ще дойде в България до края на годината. Едното изключва ли другото? Не, разбира се, защото нека да признаем, че днес страната ни строи изключително стабилно. В международен план тя след българското председателство намира своето лидерство в региона и съвсем нормално е да има подобно отношение както от Съединените щати, но така също от всички европейски лидери, които признаха успеха на България в европредседателството. Нека все пак да не забравяме, че европейската перспектива за Западните Балкани беше силният и основен акцент в нашето европредседателство. Въпреки че бяха много представителите на различни институции и в България, които неглижираха и казаха, че това председателство е било повече само снимки и протоколни срещи, но виждаме, че една година по-късно вече имаме присъединяването на Северна Македония към Евроатлантическия съюз. И тук мога да кажа, че голяма политическа грешка е на Българската социалистическа партия, че отказа в този ден да подкрепи нашите съседи от Северна Македония при решаването на един проблем, който е наслагван с години. И нека да си припомним, че всички правителства на България след 90-та година до настоящия момент имат заслуга за това, което успяхме да реализираме в приоритетите на българското председателство. Аз, разбира се, бих дал заслуженото и за 92-та година, когато България беше първата страна, която призна Република Македония с тогавашното си име, за страна, която вече да започне да изгражда своя суверенитет, своята бъдеща перспектива. Те си бяха начертали планове, които и ние си начертахме в началото на демократичния процес. Тук нека да си припомним и 99-та година декларацията Георгиевски-Костов, която даде възможност действително българското правителство тогава да има едно изключително хуманитарно отношение към Македония с кризата, която беше в Косово, миграционният поток, който беше увеличен. Стане основа за договора, който след това беше подписан. Да, за договора. Тук също така трябва да кажем успеха и на Берлинския процес, който също е допринасял за това развитие, което имаме сега в момента. Но нека да погледнем 2003 година, когато беше Солунската среща. 15 години по-късно нямахме никакви реални ангажименти, които да дават тази европейска перспектива и само с договор за добросъседство с Македония, ние действително успяхме да дадем много силен тласък. А това, което постигнаха Република Македония със старото си име и Гърция, за да се подпише този договор, който даде възможност действително днес вече Северна Македония да има истинската, реалната евроатлантическа интеграция. Някои даже казват, че БСП избягаха точно заради този договор, не толкова заради изборния кодекс, но убеден искам да сменим темата. Убеден съм, че е така, защото когато говорим за международна политика, когато говорим за външната политика на Република България, когато говорим за българските институции и когато казваме, че ние подкрепяме и сме го заявявали многократно и с гласуването, което беше както по договора и ратификацията, която направихме тук само преди няколко месеца, аз смятам, че много силно е желанието на трети страни Северна Македония да не получава тази
евроатлантическа ориентация. И тук мога да кажа, че може би има и синхронизирани действия между БСП, между Русия и всичко това, което беше и с избора на президента, знаете, Решетников, Нинова, посочването на Румен Радев. И виждате, че Румен Радев изпълнява много стриктно по съответните указания, които са дадени, да падане на санкциите срещу Русия, но не говори за анексирането и нарушаването на международното право, анексирането на Крим. Знаем каква беше позицията на Румен Радев за СЕТА. Нека да кажем, че в момента България и Канада имат много по-добър стокообмен. Имаме много по-добра възможност и българските граждани, които решат да отидат при тяхните близки и познати, които за последните 30 години и повече са намерили своето лично и професионално реализиране в Канада, да могат действително да имат една реална връзка и възможност да се виждат със своите приятели по-безпрепятствено. Господин Цветанов, всички се борим с фалшивите новини, трудно се ориентираме. Появи се една информация, искам да изясним тук. Вярно ли е, че премиер Бойко Борисов ви е позвонил от Мюнхен и е казал, Цветанов отиваме на предсрочни избори? Това е добра фалшива новина. И това е желанието, може би, на БСП. Първо, нека да кажа, че преди премиера да излети за Мюнхен, имахме, може би, 2-3 разговора, защото когато беше така критичния момент в този пленарен ден, знаете, че нямахме кворум. След това трябваше да направя бързи консултации, както с колегите от Обединени патриоти, да обсъдим четирите искания, които бяха на Движението за права и свободи. Имахме така в общи линии, мога да кажа, консенсус по две от тези предложения да подкрепим в зала. И разбира се, след това, това, което направих, е да отида и с Движението за права и свободи да проведа един разговор, да поема ангажимент. Информирах парламентарната група, започнахме заседанието и след това вече започнахме и гласуването на изборния кодекс. След това вече информирах и премиера за създалата ситуация, за текстовете, които ще трябва да приемем. Така че преди заминаването за Мюнхен, премиера знаеше какво се случва, защото винаги, когато има подобни критични ситуации, аз се старая да го информирам, за да може все пак да не изпада в ситуация, да не знае какво се случва в страната, когато той има международно пътуване. Какво се промени в управляващата коалиция, за да се наложи да разчитате на подкрепа от ДПС? Казахте, това беше мотива, с който е вдигнат прага за преференция. Вчера Валери Симеонов говори за висящ развод. Има много спекулации по тази тема. Искам само да напомня на всички тези, които участваме като парламентаристи в парламентарната дейност. Искам просто да информираме и всички зрители, които ни гледат и ни слушат постоянно. Винаги сме запомнили повече парламента за дразгите, за противопоставянето, за обидите, които си нанасиме един друг. Защо не възприемам, че по-правилният подход е когато си говорим и с опозицията по важни текстове, по важни законодателни пакети. И тук мога да кажа, че през цялото време като народен представител и като председател на парламентарната група и в сегашния, и в предишни парламенти, аз винаги съм се стремял да говоря с колегите от опозицията, защото смятам, че това е нормалният, това е културният подход, за да можем действително да деескалираме това напрежение и ако можем да обединим усилията си към приемане на законодателство, което да дава по-добрата устойчивост и по-добрата стабилност на всичко това, което се обединяваме в българския парламент. Аз смятам, че това трябва да бъде и акцента в бъдещите месеци и седмици. Нека да имаме различните политически мнения. Нека да имаме различните икономически виждания по това как би трябвало да се развива и икономически страната, какви трябва да бъдат данъците. Но ето мога да кажа, че за плоския данък, понеже знаем, че това е една добра възможност за повече инвестиции в България, по-добри заплати, които могат да получават младите българи, които се връщат в страната ни, специално в IT сектора. Това е една възможност, която ние получаваме подкрепа от Движението за права и свободи. Разбрах ви, понеже БСП постоянно внасят подобни промени за диференцираната ставка, защото при тях повече е популизма, защото нека да припомним, че плоския данък беше въведен точно в управлението на Сергей Станишев. Когато... Вие сам казахте, че трябва да се разговаря с опозицията, трябва да се търсят аргументи в една и друга посока. Може би е време да седнете, да изговорите плюсове, минуси и на това подоходно облагане. Но остава много малко време. Ще дам един личен момент, който госпожа Корнелия Нинова имаше 50 годишнина. Всички смятаха, че няма да отида,
като представител на най-голямата парламентарна група да я поздравя и да се присъединим към нейната инициатива без подаръци, а с пари за националния отбор по математика за участие в поредната олимпиада. Знаете ли, въобще не съм се колевал. Отидохме даже с колеги от парламентарната група и ние бяхме най-големите дарители в тази кампания. Така е, видял го това. Господин Цветанов. Ние направихме разговор с госпожа Нинова. Това не означава, че има съглашателство. Това е нормалното човешко отношение и това дава повече възможности за разговор и по-конструктивен диалог. Остават борени минути. Кажете, как ще постъпите от тук нататък с казуса БСП и казуса Изборен кодекс? Първо, депутатите на БСП напуснаха. Ще приемете ли промени в правилника, така че те да бъдат лишени от командировъчни, пари за гориво, всички привилегии, които им се полагат, включително и от заплати, нещо, което и Корнелия Нинова поиска в писмо до Цвета Каранчева. Казуса БСП е казус на самата БСП. Не търсете отговор в останалите парламентарни групи. Ще промените ли правилник? Що се касае до правилника, смятам, че е справедливо, когато не идваш на работа, когато не извършваш това, за което си избран от българските избиратели, разбира се, че трябва да има някакви рестриктивни мерки и това е съвсем нормално, защото вие ако не ходите на работа и заявите вашата позиция и се разграничите от редакторския екип, това означава ли, че вие трябва да получавате заплата? Не, когато не работиш, не получаваш заплата. И това е във всяко едно предприятие, във всяка една фирма, така трябва да бъде и в една от най-уважаваните институции, която трябва да бъде, това е българския парламент и това е мястото, където са представени всички български граждани със своите народни представители. Остане само едно условие на БСП, да се осигури машинно гласуване. Толкова ли е невъзможно 12 000 машини? Някои от вчера насам пък съзряха корпоративен интерес. Вижте, влизаме в теми, които нямат отношение към решението на Корнелия Нинова. Корнелия Нинова решава вътрешно политическите си проблеми. И това, което тя в момента е подложена, предстоящата евролиста, кой ще бъде водач на гласите на структурите, е съвсем различна от нейното еднолично решение. И никой не знае как се взимат тези решения, защото тя само ги изпуска, те ги гласуват и всъщност който вземе някаква различна теза, веднага се обвинява като предател или човек, който съглашателства с ГЕРБ. Смятам, че това са теми, които ги задавайте към БСП. Ние ще продължим да работим по същия начин, както сме работили досега. Тези, които искат да участват в нормалният, конструктивният законодателен процес, ние сме отворени да го направим. И аз съм го доказвал както във вътрешната комисия, така също и в парламента, когато има текстове и когато има някаква ескалация на напрежението, търсим механизмите за деескалация и за намирането на пресечната точка, където да можем действително да имаме решение, които са устойчиви, пак повтарям, и дават по-добрата възможност. Много благодаря. Много въпроси останаха незададени. Каня ви на отделен разговор като с председателя на вътрешната комисия, защото сега беше с шефа на парламентарната група. Благодаря. Всичко добро. Останете с нас. След малко започва заседанието на Народното събрание. Дали ще има кворум? Вчера беше доста крехък. 122 души осигуриха кворума, но преди малко господин Марешки ми каза, че няма проблем, ще тръгне заседанието.